Пътуването е любимо занимание на много от нас и туристическите агенции постоянно ни бомбардират с нови и все по-интересни места за обикаляне из целия свят. Колкото по-популярна обаче стане някоя дестинация, толкова повече хора я посещават и тя започва да губи своя чар. Сигурно сте виждали снимките, очаквания срещу реалност и тълпите от туристи с щракащи камери, които блокират гледката, обещана ни от туристическата агенция. Ето един пример от филма "Плажът". Какви са очакванията ни, а каква е реалността? Посетих го лично през 2007 и да ви кажа, нямаше нищо общо с филма на Ди Каприо. Днес искам да ви заведа на едно необикновено пътуване из малкото останали природни феномени, които умело се пазят в тайна от туристите. Ако подобно съдържание ви харесва, присъединете се към голямото ни YouTube семейство, като се абонирате за канала и натиснете камбанката, за да ви известява за минимум 2 видеа всяка седмица. Промокодовете за отстъпки по сайтовете, както винаги, изписвам тук и тук. А ако случайно ви се чете нещо мистериозно и загадъчно, може да вземете някои от книгите ми, най-новата от които е 50 невероятни загадки. В нея ще откриете някои наистина доста интересни тайни. Линкчета към тях оставям долу в описанието. Благодаря ви за подкрепата. Днес ви питам, коя е най-желаната ви дестинация? Кое място задължително искате да видите преди да умрете? Споделете ми долу в коментарите. Номер 10. Водопадите на Сини Нил в Етиопия. Първото място, на което ще ви заведа, е красивата Етиопия, за която вече съм ви разказвал в предишни видеа, но днес ще се съсредоточим върху неповторимите етиопски водопади. Те често са засенчвани от водопада Виктория в Замбия и затова малко хора са чували за тях. Но всъщност мястото е не само красиво, но и изключително важно за хората и природата. Водопадите играят важна роля за формирането на фауната, тъй като поставят граница между водите на езерото Тана и тези на река Сини Нил. Не са изградени обаче пътища и се стига доста трудно до тях. Реката пък е главен фактор за формирането на селското стопанство в региона и е най-значимият приток на Нил. Около това място обаче не се вдига много шум и май е по-добре да си остане така, защото знаем каква е съдбата на Виктория, например. Тълпи и тълпи от туристи по всяко време на годината, които се къпят, скачат, плуват. Пълна лудница. По-добре наистина някои кътчета да си останат неизвестни. Номер 9. Ледникът Балторо в Пакистан. Ако катеренето и лудите приключения са ви страст, то това място е сред най-големите предизвикателства. Балторо се намира в пределите на планинската система Каракорум и е един от най-дългите ледници на Земята извън полярния регион със своите 63 км. Кадрите са сякаш извадени от друга планета и приличат на ледения свят от Интерстелър. На това място е много вероятно да срещнете ентусиасти, които са се надъхали да изкачат най-опасният връх – К2, който се намира съвсем наблизо. Само да ви припомня, това е вторият най-висок връх на Земята, но се смята за най-смъртоносен, тъй като 30% от дръзналите да го покорят загиват. За сравнение, на Еверест този процент е 20%. Достъпът до Балторо е ограничен до известна степен, защото ще ви трябва разрешение от пакистанското правителство, за да ходите по него, както и задължителен лицензиран водач. Ледникът постоянно се движи и променя, затова само експерти могат да ходят безопасно по него. Номер 8. Салар де Уюни, Боливия. По-суетните от вас със сигурно ще се зарадват на новината, че тази солна пустиня може да се превърне в най-голямото огледало в целия свят. За целта обаче трябва да посетите Боливия през дъждовния сезон от март до ноември. Това е Салар де Уюни, най-голямата солна равнина на Земята с територия от 11 000 квадратни километра, или все едно 1/10 от България.
Тази огромна площ се покрива с няколко сантиметра вода през дъждовния сезон, което обаче не пречи да се стъпва на повърхността и спокойно. Така се създава перфектно отражение на всичко около вас и имате чувството, че ходите по водата. Една от атракциите там е гробището на влакове, които са използвани от миньорите, но през 40-те са изоставени. Макар да е на гостоприемна пустиня, там все пак има живот, като видните примери за това са фламинготата. Все още има части от тази пустиня, където хората не са стъпвали. Номер 7. Чарински каньон, Казахстан. Навярно всички сме мечтали да посетим Гранд каньона в Щатите, но съм сигурен, че повечето от вас дори не са чували за неговият по-малък брат, а именно Чаринският каньон в Казахстан. Те наистина много си приличат с американския му брат, както сами може да видите. Макар и в умален мащаб, Чарин е смятан за също толкова впечатляващ и въздействащ. Образувал се в продължение на 12 милиона години от водите на река Чарин, а по дължина е колкото държавата Чехия. На места достига до 300 метра дълбочина и там се срещат уникални растителни и животински видове, които намират убежище между високите му стени. Тук искам да отбележа, че в близост до каньона има още много какво да се види, като например долината на замъците. Причудливи скали, усеяни с дървета, които всъщност са оцелели през ледниковия период и сега си растат необезпокоявани. Номер 6. Лунните планини Рувензори, Демократична република Конго. Сега ще отскочим до границата между Демократична република Конго и Уганда, където се спотайва едно от най-мистериозните места в Африка. Загадъчните лунни планини са покрити от облачна завеса близо 300 дни в годината, заради височината им достигаща до 5000 метра. Когато облаците изчезнат и небето стане ясно, се разкриват планински върхове, покрити с обилен сняг, наподобяващ лунен пейзаж. Рувензори имат една странна черта. Обикновените растения там се превръщат в същински гиганти, благодарение на необикновения климат. Специалистите са на мнение, че гигантските размери на местните растения се дължат на комбинация от силно слънце, обилни валежи и липса на конкуренция от други дървесни видове. Рувензори е една от малкото планини на планетата, където в подножието си е екваториална джунгла, а в най-високите си части е лишена от всякакъв живот. Така, неусетно стигнахме до средата на това видео и тук по традиция ви напомням да праснете лайк бутона, ако случайно сте забравили, и бързам да продължаваме, защото следват някои наистина зашеметяващи места. Номер 5. Камъните Моераки в Нова Зеландия. Това е един феномен, който се смята за необяснимо чудо на природата и затова местното население на Нова Зеландия им придава свръхестествени качества. Камъните Моераки са изключително важни за народа маори, защото те смятат, че са остатъци от канутата на техните предци, които са били гиганти. Други вярват, че камъните имат нещо общо с извънземните и не са от нашата планета. Дори и в много издания могат да се срещнат като извънземните кълба. Всъщност, произходът им е започнал още преди милиони години, като за него са допринесли спояването на глинени скали, различни минерали, както и на някои морски обитатели. Като размери достигат до 3 метра в диаметър. Учените разрязали някои от тях по средата и открили запазени скелети на костенурки и някои изчезнали видове. Тези кръгли камъни са като същински капсули на времето от преди 60 милиона години. Номер 4. Планината Рорайма, Венецуела. Време е да насочим погледа си към Южна Америка, където на границата между Венецуела, Гвиана и Бразилия се намира най-високата планина, завършваща с плато в целия свят. Няма остри върхове, ами само една права маса.
Всъщност, оттам идва и другото име на тези феномени, което е Table Mountains. Това място е необикновено не само заради 400-метровите отвесни скали, но и заради илюзията, която може да се наблюдава при облачно време. Тогава растителността потъва под облаците и скалната част на върха изглежда все едно лети. Има само една единствена пътека до върха на Рорайма, но тя отнема 3 дни преход с нощувка на палатки в джунглата. Ето ви един интересен факт. Голяма част от растенията там са месоядни. Спокойно обаче не ядат хора. Те са предимно на насекомена диета. По път може да се насладите и на водопадът Анхел, който е най-високият на света, със своите 979 метра падащи води. Смята се, че на върха на тази планина водата е в най-чистата си форма. Номер 3. Скалната вълна. Австралия. Я вижте тази снимка. Сякаш гигантска вълна е застинала в положение точно преди да се разбие, нали? Това, приятели, е един не много известен природен феномен, който се намира във вътрешността на Австралия. Известен е като скалната вълна и на височина достига до 15 метра, а на дължина цели 110 метра. Смята се, че това образование е на 2,7 милиарда години, което го прави едно от най-старите на света. Сигурно сега си представяте как това е една огромна вълна от лава, която изведнъж е застинала в това положение. Но всъщност не. Причудливата й форма е дело на ерозията, която е продължила цели 66 милиона години. Макар и да е на 5 часа път с кола от град Пърт, много ентусиасти изминават това разстояние, особено през пролетта, когато района се изпъстри в различни цветове. Я ми кажете сега, ама напълно честно долу в коментарите. Вие знаехте ли за тази вълна преди да я видите в класацията? Номер 2. Движещите се камъни в долината на смъртта. Един от феномените, който тормозеше умовете дори и на най-видните учени, несъмнено е движещите се камъни в долината на смъртта. Вижте за какво става въпрос. Това са скали, които очевидно се местят от само себе си през определени интервали и в различни посоки, оставящи видими следи за тях. Те понякога рязко сменят посоката си по дъното на пресушено езеро и дори кръстосват пътеки. Дълго време това явление е било напълно непонятно за учените и около него се завъртяха не една или две конспиративни теории. След няколко години на наблюдения и изследвания, най-накрая стана ясно как се случва магията. През зимните нощи се образува тънка ледена покривка от 3 до 6 мм и благодарение на поривите на вятъра, камъните се местят. През деня тънкият леден слой се топи, не оставя никакви доказателства и така с години тайната им оставала неразкрита. Номер 1. Пещерата Рийд Флут в Китай. Първата позиция заема една необикновена пещера в провинция Гуилин, Китай, която вярвам, че пещерняците сред вас веднага ще искат да посетят. Името на пещерата в превод означава тръстиковата флейта и е открита през 1940 година, по време на Втората световна война, от хора, които са търсили скривалище. Оказва се обаче, че тези хора далеч не са били първите посетители на пещерата. По стените са открити надписи от 792 година преди Христа, но се смята, че самата пещера е на над 180 милиона години. Интересен факт за Рийд Флут е, че е кръстена на огромните тръстики, които скриват входа й, а от тях, както знаем, най-често се правят духови инструменти. Най-вълнуващата част за посетителите обаче си остава цветното светлинно шоу, което ни показва този природен феномен по един още по-вълнуващ и магичен начин. Дължината на пещерата не е голяма, само 240 метра, но крие в себе си наистина уникални пейзажи. В началото на това видео ви попитах, но наистина, отделете ми една минутка.
Ако имахте един безплатен билет до всяка точка на света, коя би била тя? Наистина ще ми е страшно интересно да разбера в коментарите, така че отивам да чета. Хаштаг бонус. Синият вулкан и Джен. Стигаме до едно изключително необичайно място, но същевременно супер красиво, което буквално оставя всички хора, посетили го, с отворена уста. Става дума за вулкана Тиджен на остров Ява в Индонезия, който бълва синя лава. Как обаче въобще е възможно да се случи подобно нещо? Всъщност, синият цвят се дължи на голямото количество сяра, намиращо се в региона. Нестандартният син цвят може да бъде наблюдаван само през нощта. На слънчева светлина Иджен изглежда като обикновен вулкан, но наистина настъпили мрак се случва магията. Кислородът на горещените серни газове и лавата се смесват като боички и създават този тъмносин цвят. Има специални нощни туристически турове, които обаче са ограничен брой и трябва резервация седмици преди посещението. Знаете си, ако видеото ви е харесало, праскайте по един палец нагоре. Пък ако искате да ми ударите едно рамо в това, което правя, споделете го с приятели в социалните мрежи. Така само с 1, 2, 3 клика ми помагате супер много, за което ви благодаря. Не забравяйте и да се абонирате за канала, става супер лесно от кръгчето с моята снимка ето тук. След това камбанката е задължителна, ако искате да получавате известия, когато кача нещо ново. Други интересни и готини неща може да гледате, като цъкнете на някоя от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!